Здравейте, приятели, в новия YouTube канал Владко Иванов. Ако някой има нещо, някакво запитване, може спокойно да ми пише в YouTube на коментарите или просто да коментира. Искам да ви покажа една работа на едни електричари. Със сигурност колеги, които се занимават със строителство, са имали същия проблем. Покажи за малко тук. Значи това се е получило от новото движение, от новото ходене, сигурно не знам, или пък може би и гофрето да не е толкова здраво, може и да е старо, но в случай такъв, когато се скъса и не може да се свърже, някои го правят с изолиран. Това е най-голямата грешка, защото след време, когато изсъхне изолиран, нищо, че е в замазката, ако ви изгори инсталацията или трябва да смените примерно тези кабели, няма да можете, ще имате много голям проблем. И за целта какво правя аз? Нужна ми е една 2 мм тръба, която я срязвам и я сцепвам. Ето по този начин трябва да изглежда, след което вкарвам от едната страна, след това от другата и трябва да се получи това нещо. Може, разбира се, след това ние преминаваме към изолиран. С изолиран изолираме цялата ПВЦ тръба, която ще стегне все още повече гофрето. За още по-сигурно може да направите, да го завържите с две телчета тук, примерно на двете страни и да го фиксирате, но при мен няма нужда. Преценил съм, че е достатъчно здраво и след това, като съм положил вече тази ПВЦ тръба, преминавам към изолирането. Със сигурност ви спестява, не знам, поне тук в Австрия няма такива наставки. Има наставки, но са ето такива, които се свързват преди полагането, преди вкарването на кабела. След като се вкара кабела, няма как, ако гофрето някъде се скъса или прекъсне, просто няма с какво да